ли? Зато изпряхте ли? Как ме видяхте в... Още като ме избиварите първия път. Банката съм аз, много ме е драго. Аз също. Тук фигурно парзарене ли, Кости? Джудисти. Джудисти. Банката съм аз. Любомира. Джоана. Александрина. Ти бели косми имаш вече, ама нищо. Ще я направим. Мигела. Асе, батко, сега ще ти кажа нещо. Знам, че ще заболи, но то е заради камерата. Има и ни лепенки, махни тия косъмчета тука и на усничката отгоре. Знам, че боли. Знам, че боли, батко. Но е много натрапчиво, разбираш? Махни ги и си най-голямата. Добре. Чули? Като личен съвет. Ако искаш да станеш манекенка, спортистка, ако се явиш, те след 3 месеца ще станат по-дълги, нали се сещаш? То организма си организъм. Махай ги от сега, че да може след 10 години да ги няма изобщо. Не е ли така? Ето, ще си ги маха. Щом има попче си тук отгоре на това, значи си ги маха. То си личи. Знам, че боли, извинявам се на... Ого, яда тук, да. Я разкажи каквото и нещо. Дед го носиш, какво е това? Какво е това? Медал. За? Републиканско първенство по джудо. Какъв е? Сребърен. Сребърен. Там е златния. Къде е златния? Еми, в такъв случай отдава са чест и са пей. Горда стара Чухте ли го химна? Да. Това е истината, брат. Да направиш нещо, дето да станат всички на крак и да ти запеят химна и ти да си викаш ти голямата деца. Нали? Къде отивате се? Дурва се. Къде? Неделено. Там има двуглас Родопски. Да. Единствената област, окръг Родопите, дето има двуглас, е в Неделин. Аз понеже с висше образование, фолклор съм учил, двуглас е единствения в Неделин. Едно хорце ще направим. Не знам какво да играят. Правилно хубаво да играем. Айде. Друго не знам. Айде. 3, 4. Да, тара-тара, тара-тара, тара-тара. Хоп. Да, тара-тара, тара-тара, дай. Да, тара-тара-тара-тара. Дър-так, жик, так. Браво. Честита победа на българските джудисти. Значи джудо ли ще, футбол ли ще, какво ще, важното е да има победи, нали? Да. Еми, приятели, какво да ви кажа, успех? Налягайте на тренировките, защото там е истината. На 23 заминаваме за По Швейцария. 6 часа пея на ден. 6 часа. Припявам. Когато сетя, че вече няма никой, значи съм си свършил работа. Когато сетиш, че не може да станеш, ще трепериш цялата умора, значи си добре. Тренирайте и само тренирайте, там е истината. Труд, пот и кръв. Иначе не става. Само с ядене и пиене не става. Трябва физика и акъл. Точка. Ай, кажете, сега ще ме потъп. Как да познава? Ай, сега какво става след тук? Ай! Така. Ай, си много и чао! Моля се. Чао! Всичко хубаво. Пиленца, мамини златни. Медалисти. За кого говорим? Медалисти.